Velvet, пак проектирана от Дауди, като това е първата от трите къщи, намиращи се в района Шампля. Казват, че е с най-малко фантазия направена. Може би има нещо вярно, но неоспоримо може да се познае, че е на Гауди. В нея не се влиза. Има ресторант, за който трябва предварителна резервация. Това е къщата на отсрещната страна, но и тя е много интересна. Сега продължаваме към двореца на каталунската музика. Само да приключим. Я чакам да гледнеш на камера, не може да гледнеш. Там какво е интересно? Днеска три пъти ходим. Не четири пъти.